Привет, ние сме Martial Animals. Аз се казвам Ангел Карайло, до мен се намира Виктор Павлов и днес ще ви покажем заключване на лакитната става от топ позиция, седнали върху корема или Armbar Mount. Така че гледайте техниката, много е полезна и със сигурност ще ви работи добре. Сядаме върху корема на противника, защото това е позицията, която гоним. Имаме позиция, в която той не бута по корема. Хващаме двете китки. Имаме леко отлепване от корема и кръстосване на ръцете. Хоп! След като стигнем от тази позиция, леко пренасяме тежестта на левия крак, за да мога да направя мак и да стъпя с десния над главата. Замътвам тялото и сядам назад. В този момент трябва вече да си кръстосвам долу глезените, да стисна с колената и да му дръпна надолу. Повтаряме техниката още веднъж. Седнали сме в маунтинг на корема, хващаме ръцете, кръстосваме ги, стъпваме над главата и сядаме настрани. Трябва вече сме си кръстосвали краката, стиснем с бедрата и да издърпваме надолу. Внимавайте като разучавате техниката, защото много често стават травми, за това и приятел ми тупа с кръка. Техниката е много ефективна, много бърза и много лесно ще принуди противниците ви да потупат по земята, а вие да победите в срещата си. Чао от нас, до нови срещи!